След това ще го излитаме това, да знаеш. Айде. Някакви времена нямам. Криси литнаки като пич. Това е много маза самолет. Значи това е на 50% газ. Достатъчно бърз е. Да. И лети доста добре, доста прилично. Малко не му ли е задна, или? Пъргав, брат. Идеален е просто. Идеален е. Приказка е. Няма, ще му сложим експоненти. Супер е. Супер е самолетче. Гледай какво прави, брат. Криси, идеален е, погледни го. Виждам го. Виж как държи ножа, брат, като пич. По принцип това тънко тяло не би трябвало да държи нож много като хората. Държи го много добре, само че трябва подпиране с ръдъра яко, да видиш? Гледай сега, повече скорост и подпиране с ръдъра, погледни го. Гледай. Никакви грижи. Да. Никакви грижи. Жестоки. На колко газ беше сега на завоя? Сега бях почти на максимално. Значи има нужда малко. Има ли усукване от витлото? Не, никакво. Никакво усукване няма. Това е максимална газ, пич. Значи малко е според... Според мен тягата му може още малко. малко. Може да е още една клетка. Да. Ще купувам 5 клетъчна батерия. Я го пробвай на вертикала да има, как и на планиране после. Добре. Значи, ети го вертикалата. Имаш се ограничава вертикала. Абе, не е баш. Значи има и на предвид, че това е slow flyer витло и то е направено за ниските скорости. Я го пробвай да го зависнеш на по-високото. Не, са. Чекай. Ще виси без проблеми. Ей го. Ей го. Идеален е. Може и ниско да ти го висне, нямаш проблем. Зависене има, зависене. Виж какво, зависене си има тяга. Иначе е достатъчно. Той не. Той не е за бързи скорости, видиш ли. Важното е, че е при това. Я го прикари малко на Хариер това да идва, да видим как ще се държи. И не ти го на Хариер. Добре. Значи ето, погледни го. Ето го. Добре. Добре, идеален е. Много добре изглежда. Много добре. Добре. И центровката му е добре. Я на планиране го пробвай, само да има дали ги набира на муцуната, да има на къде. Ето го на планиране. Скоростта е добра, за самолет толкова да, дебело. Това ти е на планиране, погледни го. Идеален. Просто трябва да свикнеш, че е бавен. Не, добре, аз мисля, че мога да си го караш спокойно. И аз мисля, че да. е добре. Как не го? Ники, дръпни се малко. Дръпнете се, да, защото не знаме при ниска скорост как се държи. Не, добре, аз го усетих вече. Усетих го добре. Самолетът е добре. Къде ще го катваш? Ой, че забравих да... Той си има, брат, че трябва да ти кажа, че трябва да го поддържаш. Може да се загасен мотора, да. Много подемна сила го дига. Аз му върнах гъста и му дава горе, той се дигна нагоре.